Веселия Рожер. Отворен. Са, отворен. Отворен. Точка. Кръвта се движи. Без да бъде бавно, госпожо. 12 дни има време. Кръвта се движи от предсърдието. Има половин час. Може да напишем, че се ходи. От предсърдието към към клапите. Камъните. Предсърдия, камъни. Точка. Напред, цифричка, 2. Не го пише ти. 2. А тя продължава да пише това. Чакайте, това деца да диктувате на него. Само на него, че съм написала. Да, на него и че го пише. Нещо, повторение, майка на знание. Дайте точка 2. Точка 2. И как го нямаш точка 2 напиши? Как да я нямаш? Напиши, ще имаш. А, така, ето вече имаш и точка 2. Ние просто сте уникални, накрая просто ще ми липсвате чрез. Възможно се продължаваме. Ще се направим на обща снимка и ще наберем. Много просто вече много. Не трябва да издържа до втора. Може и до Коледа. Ето много съм кошмарите. Ще се направим на обща снимка и ще наберем. Но сте готини да всички казвам, колко сте ми готини. Точка 2. Какъв си? Просто. Аз казах, че сте готини и казвам, че сте красиви, просто всички сте готини, симпатяги, млади хора. Уникални сте. Има написано на Иван. Кой ти казва, че си грозен? Няма така да се отлежаш някакво. Имаш час. Си готин, че си готин си млади. Има и час. Да. Виж колко хора Трябва да се пробва за така. Дай ще намерим приятел, имаш ли? Никой няма да му стане. Защото вижте колко млади момичета имат. България е тестон. Никой няма да му стане. Аз имам си. Да. Ние тук. С колко много хора? Къде? Далечи. Къде далечи? Няма да ви кажа. Айде, някой ден ще говорим върху колена. Сега ще че може да блокираме. моите на 6-я километър до Габрово. Психиатричната клиника. Знаеш как се казва? Билен. Не издържава, че? Вчера не беше, как тях? Така, точка 2. Веднага след. Не издържат хора. Чакай, Това може би повече реакция.